принцип. Аз мисля, че си като мене. Обаче тук хищно са ходи дрехи. Едно време бях. Сега не съм. Джейси и Пени не са ходи дрехите. Те... То баски на брат ти го има. Кой? Ето е с него. Така ли? То оттам ли е? Той така каже и е от тук я. 17 долара. Снимаме в Ореде да я покажете на майка ти дилърца. Може би тук някъде така сме. Да, ако искаш е там, покрай палмите. Аз съм се замислил за един бизнес. Пак. Много ми стават обаче нещо.